Сега ще отваряме тия всичките яйца. Сега да започнем от тук. Да видим какво ще ми се падне. Опа, обърках. Грарарарам. Целта ни е тралелю-тралела. Да не се падне. Грарарам. Добре. Тралелю-тралела, добре. Голден капучино с едно. Арамар. Добре. Сега тия после мога да ги трейдна или загипам и да ги дам. Аре бе. Чакай, че. Да, е готово. 3 минути. После имаме легендари, ако бе. Окей, рам малко. Още един рам. Капучино съвсем нормално. Сега. Още един рам. Добре, колко рам ще пакнем? О, рам. Рамар. Тонтон сахур. Капучино съвсем малко. Тонтон сахур горе. Добре, още един тонтон сахур. Тонтон сахур. О, ако ми се падне голямата бонека. О, един, добре. После легендарието егове ще ги анбоксинем до края. Може има втора част. Така че, грам. Ако ми дадеш голямото тралелю-тралела, мале. Още така. Наближаваме легендарито. Лилиларира. Добре. Сега това. Добре, капучино съм. Сега ще бакнем този пак. Ето тук двете. Това е нормалното. Няма много време. Капучино сено. Добре, голден капучино сено. Добре. Сега отваряме легендари ековете. Анбоксинг. Ай стига бе. Лилиларира. Добре. Много неща ще дойдат на гибавай, като гледам. Много. Имам втори сервер, т.е. втори Исланд. Май стигнем Брейн Род. Имам и там да пакваме. Нямам много време, така че ще има втора част. Който иска втора част, т.е. аз ще я снимам.